Баща ми. Баща ми беше местната рок звезда. Групата му се казваше Райс. Тук задължително трябва да видим един епизод, в който баща ми рисува плакат на групата си, клекнал на пода в хола. Така нарочно разтича буквите, за да е малко стил кис работата. Прави петна по паркета. Опитва се да ги стрие с ръкава на блузата, обаче ги размазва кофти. Прецаква и блузата и паркета. Хвърля блузата и бойдисва паркета в черно. Поне да е в един цвят. Да, доволен е. Доволен е както от решението за паркета, така и от надписа "Близък план Райс". Баща ми доста по-късно разбра, че думата не означава въстание, а урис. Нищо, че до край продължи да я казва така, сякаш значи въстание. Райс! Райс! Но най-тъпото беше, че изписваше това Райс с български букви. Р, А и кратко С. Орис. Звучи супер. Като реклама за китайски ресторант. Само дето тогава такива все още нямаше. Имаше само руска салата.